Павел Бандилов е в студиото, защото има важни съобщения. Говорихме и с предишните гости какво ще стане след Брекзит. Днес по някакъв начин успокояващи думи от гуверньора Карни. Да, той се наложи да излезе на пазара и да подкрепи вербално индексите. Общо взето той спомена, че гуверньор на Английската централна банка спомена, че те следят много внимателно по ситуацията, имат много инструменти и ще реагират, когато сметнат, че е необходимо, така че нали, повече да не се притесняват инвеститорите. Това очевидно им подейства така, защото индексът нарасна с 2% и 27%, но не успя да помогне на английския паунд, който продължи спада си до малко над 1,32 за долар, което показва, че все пак има някакви проблеми, някакви шумове в системата. Ние говорихме за убежища, петрол, злато. В разговора с Гергана Паси стана въпрос за Шотландия и затова питам за петрола, защото ако излезе Шотландия от кралството, как ще се вдигнат техните приходи и изобщо доходите, но това е друга тема. Та какво става с петрола? Цяло е голям удар, но хубавото в случая на пазара е, че доставките от Нигерия отново са възстановени, така че петрол също спада за тези, които са надявали да неговата цена да нарасне с около 2%, зависимост вече от сортовете. Като цяло зеленият цвят преобладава и в щатите, където ръстовете са над 1%. Знаете, че излязоха стрес-тестовете на Федералния резерв. Това беше едно важно съобщение. Да. Цитирах сутринта в Twitter. Едно важно съобщение на Федералния резерв, който казва, че на стрес-тестовете за втори пореден път, забележете, две банки, Deutsche Bank и Банко Сантандер, не издържат стрес-тестовете, с условност преминава Морган Стенли. Да, Морган Стенли. Но първо трябва да уточним за по-широката публика, че Deutsche Bank не е Бундесбанк. Централната банка на Германия е Бундесбанк, а Deutsche Bank си е една... При всички случаи много голяма и банка емблема за Германия. Няма две мнения по въпроса. Защо не издържаха стрес тестовете? Ами, по-интересното в случая беше по-подробно развито от предупреждение Международния валутен фонд, което излезе днес, в което той обявява Deutsche Bank за изключително рискова банка от гледна точка на нейния портфейл от ипотечни деривати. Това са инструменти, които за зрителите... Унези стари скелети от... Гардероба от 2008 година. Като, за пример, според един тяхен доклад от 2013 година, портфейл е на 73 трилиона щатски долара, което е абсолютен рекорд. Предишния го държеше, мисля, че JP Morgan или Morgan Stanley с 2 милиарда. Нали, направете разликата. Каква е. И освен всичко, тя определя банката като достатъчно голяма, че евентуално при един неин фалит да предизвика сътресение. Да видим какво ще стане с скелите тук на стрес-тестовете. В крайна сметка, вижда се, двете банки не издържат, ще им предпишат рекапитализация и така нататък. В крайна сметка, един от... Днеска и Сорос направи едно апокалиптично предупреждение отново, че не харесва това, което случва в Англия и като цяло той очаква рецесия там. Съответно, той очаква, че Китай няма да се приземи меко. Според него е явно, че ще е твърдо. Като отново наблегна на техните задължения, но това, което той акцентира, е слабата европейска банкова система.